Пичове и дами, това е Гого. Освен да се изфукам, че е мой приятел, той е огромен пич и естествено се нуждае от вашата помощ, защото има церебрална парализа. Как може да се случи това, като се забавлявате с пълно сърце и душа? 13-15 септември по Бит камък мотоклуб Калашниците организира ежегодния си рок-фест. Ще забиват най-яките български рок групи, ние ще джариме, вие ще се забавлявате, а приходите ще помогнат за малкия Гого да стигне там, където му е мястото. На детската площадка да се играе с нашите деца. 13-15 септември мотоклуб Калашниците по Бит камък. Чакаме!